Аз редовно имам санитарен полуден да си чисти десктопа. Окей, давай. Здравейте, сега ще ви представя финансови дигитални решения в България и Европа. Като първо искам да започна с това, защо избрах тази технологична област. Аз работя като програмист в тази технологична област малко повече от 2 години, като разработвам мобилни приложения за дигитално банкиране и даже напоследък, ми миналата година разработихме едно приложение, което наподобява Revolut. И така се каже, идеята ми беше да, тъй като аз познавам технологичната област отвътре и до някъде съм запозната с банкови процеси и разработката им и имплементацията им, но исках да видя какво представлява самата технологична област като цяло и да погледна в малко по-голям общ план. За коя банка сте правили приложението? Ами, всъщност ние работим за Майфи банк. Отделно заработихме, то не е чак толкова известно, но се казва MyFin. Всъщност с плащания по телефон, нали, като имаш телефонния номер на човека. Да. И отделно, да, защото, нали, например, ОББ миналата година, тази година анонсираха, миналата година са разработили доста интересно приложение. С това попитах. Освен това, Потенска банка също имат много интересни приложения. Да, но. Окей, няма проблеми. В момента всички банки. В момента всички банки се движат в тази посока. Да, да, всъщност има една огромна надпревара за в това всеки да пусне възможно по-добро приложение и не само. Като аз мога да кажа, че добре, по-нататък ще продължим с това колко бързо развиваща е тази индустрия, но наистина, например, когато спре дадено плащане или има проблем, тогава се стои, докато не се оправи, и това, колкото по-бързо се оправи дадения проблем с плащането, е от особено значение. Да, това е, нали, също с малко off-topic. Така. Сега, първо да започнем с това какво е, нали, финтех или finance technology. Това са технологии и иновации, които имат за цел да променят традиционния начин на сплащания и като цяло от това да, например, онлайн банкирането, което напоследък е толкова известно и абсолютно всеки има, да кажем, мобилно приложение, в което използва и може да следи своите, да кажем, последни сметки, колко са му балансите и не само, като тя е изключително бързо развиваща се индустрия. И тя е нова индустрия. Не, даже аз, когато гледах мапинг репорта на Финтех България, той всъщност мисля, че първият им мапинг репорт е бил за 2020 година, което, в смисъл, нали, казах си, нали, изненадах се. Явно не само PropTech. Така. Ами, ние започнахме да ги правим и след това имахме последователи, и те бяха едни от последователите ми. А, ето, защото ние ги, си казах. Ние ги издадахме януари-феврари, ги анонсирахме, техният е през ноември. Но определено мога да кажа, че последният им мапинг репорт е малко по-добър. А, знаеш ли, да, смисъл, бекграунда на предишният ти слайд какъв е? Или не знаеш? Ами, мисля, че от някаква европейска, не знам, всъщност, интересно. Не, защото на мен ми прилича много на Галери Дю Руа в Брюксел. Да, точно така изглежда. Да, между другото, не мога да ги видя надолу магазините, нали, защото, но да. Хубаво място. Да, определено аз избрах, нали, този. Да, давай нататък. Бекграунда на първия слайд го смених с София. Само останалите ги оставих. Добре, структурата на технологичната област. Това ми беше, честно казвам, най-трудната част от цялото задание, тъй като
Отначало започнах с това на какви категории се дели, след това започнах с сегментите. И първоначално, всъщност направих няколко, може би няколко разделения, не знам, но за мен беше важно да направя разделение по сегменти и тази технологична област се дели на 4 сегмента, като тук отгоре съм писала финансовата, може би трябваше финансовата технологична индустрия. Няма проблем. Да. Тя се дели на 4 сегмента. Финансиране, управление на активите, плащания и други финтех решения. Като ще мина накратко за всяко едно от тях. Честно казано, много, много информация има. Дори аз мисля, че не съм съвсем наясно с всички тези бих казала термини дори на моменти, които се използват и в презентацията ми. Ще се опитам да бъда колкото се може по-ясна и се надявам да не направя някоя грешка в това, което обяснявам, защото се иска малко повече и икономическо образование, въпреки че съм била в икономическия, в Пловдив, в търговската, все пак отдавна не съм се занимавала с... Това си е много специфично, да, финансово, така че, да. Така, финансирането се разделя на, би казала, два подсегмента. Това е краудфандинг и кредит енд факторинг. Като ние можем да кажем, че краудфандинга, това е финансиране от група от хора, като той може да бъде donation-based краудфандинг. Това означава, че се финансира определено финтех решение, като не се очаква нещо в замяна. Обаче reward-based crowdfunding, там вече се очаква нещо в замяна, нещо като награда, а краудфандинга, а също може краудфандинга да бъде и чрез капитали, смисъл да се очаква в последствие, ти след като финансираш определено финтех решение, да получиш някакви акции. Част от собствеността на фирмата. Да, да. Точно така. След това, credit and factoring, това е фактурирането, е форма на финансиране на фактури, което е предназначено за фирми, които фактурират своите клиенти и ще получат плащане при определени условия. В смисъл, това се прави за целта на капитал на фактурирането е... По този начин те могат да получат голяма част от паричната стойност на фактурата незабавно, вместо да чакат със седмици или месеци за получаването на самото плащане. След това да продължим с управлението на активите. Тогава имаме няколко сегмента отново. Social Training, Robo Advice, Personal Finance Management и Investment and Banking. Трейдинга е доста нашумял напоследък и мисля, че няма какво толкова да кажа за него. Всеки от нас може би познава хора, които трейдват или се занимават с това и даже го използват като начин на препитание. RoboAdvisor е доста интересно. Всъщност RoboAdvisor ние имаме хората използват различни алгоритми и технологии, които им позволяват да определят project planning или budget planning. В смисъл, използват различни начини, които могат да алгоритми, които им помагат да планират добре, да кажем, своя бюджет, и това е много. Често казвам, много интересно, не съм влизала в по-надълбоко, за да разбера, но в общо план е това. Personal Finance Management, ние дори разработихме нещо такова в нашето приложение и идеята на Personal Finance Management е да следи, човека да може да следи какви транзакции е правил, какви категории и един вид да си направи сметка за това, за какво е похарчил своите пари. Investment and Banking. Тук сега това е доста обхватно и мисля, че то от името си нали, показва какво включва. Мисля, да продължа към плащанията.
Само да допълня, има... че Ask Management е точката, която в Intech има много солидно припокриване с PropTech, защото PropTech говорим за недвижими имоти като да, активи. Така че в случая, например, RoboAdvisor или Personal Finance Management, по принцип ги има тези неща в PropTech, когато става въпрос за инвестиционно планиране или оценка на инвестиции или прогнози как се движат нещата. В така наречения етап от PropTech Investment Finance, за който говорихме. Така че там е най-голямото припокриване между FinTech и PropTech и има доста интересни решения. Бих просто като идея бих ти дала, защото една тенденция, която е доста напоследък, последните една-две години се развива в тази област, връзка с RoboAdvice, но мисля, че не няма цялостно припокриване. Нарича се Robotic Process Automation, RPA, и доста смисъл скритите, как да кажа, карти на финансови институции, с които искат да приборят конкурентите си Robotic Process Automation. Така че мисля, че ти е интересно да го видиш. Да, точно. Това е една от технологиите, които съм включила малко. Добре, окей, ще ги видим. Да. Давай нататък за Payments. Да, Payments са ми алтернативен начин на сплащане. Имаме алтернативен начин на сплащане. Напоследък са, има голямо разнообразие. Един от тях е, например, P2P плащане, което е да си направиш плащане чрез телефонния номер на дания човек и само трябва да му имаш телефонния номер и можеш да му изпратиш пари. Също имаме Payment Link. Това е разплащане чрез линк. Създаваш даден линк и изпращаш линка, след което човека може да одобри или да приеме плащането, само чрез отваряне на линка. Също имаме request money, може да реквестнеш пак пари от даден човек чрез линк. Само секунда, че тук добре. Няма да продължавам нататък, тъй като мисля, че има голямо разнообразие от от алтернативен начин на плащане. Blockchain and cryptocurrency. Това сега е една пак много доста нашумяла тема, така да се каже, или по-скоро откакто се е появил през 2009 година всъщност биткоина. Биткоина е първият такъв дигитален актив, мисля, че беше определението, което му бяха дали. И идеята на криптокърнсито и на блокчейна е това хората да могат да правят обмяна в точно такива дигитални активи, като биткоина. И отново хората го използват пак като начин на препитание и доста хора всъщност екшенджват или пък закупуват точно такива криптовалути, а пък да не говорим, че вече има и страни, които направиха, мисля, че беше една, само не мога да се точно коя страна беше, която направи биткоина като основна разплащателна валута. Ел Салвадор. Да, точно така. И други финтех решения. При тях имаме InsurTech или Insurance. Идеята на тези технологични решения е да подобри застрахователните услуги и един вид полиците да бъдат до някъде и по-лесно достъпни, клиентите да могат да има по-добри условия за клиентите. Други такива са Search Engine and Comparison Sites. Тук не мога да кажа, че основно различни са Search Engine, които предполагам, че са свързани пак с FinTech, с финансовата област. Тук мога да кажа, че всички тези FinTech решения, те са един вид свързани с други индустрии, например insurance или пък search engine-ите, те не могат да кажат, че са точно към... Те са един вид като част от FinTech. Да, те са малко по-общи.
Помощни. Те са, смисъл, това са ти супер полезни, нали? Да, дори имаме такива български решения, които ти съпоставят услуги, цени и доста бързо, да речем, касащи активи, нали, включително. Да, пазарува, да. И мисля, че и, беше такъв. Ами, аз говоря, нали, за, например, за недвижими имоти, нали, по-сериозни активи. Да. Да, и там е много важно в предвид инвестициите, които ще направиш, нали, да имаш една такава съпоставка на цени и според дадени параметри, дали се заслужава инвестицията. Така че, да, помощно е и помага, нали, при останалите услуги. Ами, да, всъщност, аз мисля, че тук. Тук съм сложила, само секунда да видя. Опа. Така, тук да, съм сложила всъщност по-общо да се видят и четирите сегмента. Така. Тук. Когато започнах да проучвам за това какви категории има в финтех компаниите, финтех компаниите могат да бъдат ориентирани към B2B модела или пък към B2C модела. Това е всъщност модел, при който бизнес то бизнес означава, че компанията ще създава такива технологични решения, които тя ще предлага на други бизнеси. Например, представете си една компания за електронен подпис. Тя може да предложи своето технологично решение на много други банки и или пък на различни бизнеси, които имат нужда от нейното технологично решение. Но тя един вид не предлага на крайния клиент своето технологично решение. Това се случва при B2C модела или това е бизнес to customer. При FinTech това са всички тези, нали, така се каже, познати технологични решения, Personal Finance Management, проверката на последните ни, примерно, или онлайн банкинга е едно от всички тези възможности, които има крайният customer, крайният клиент, от които може да се възползва при дадено, да кажем, от едно мобилно приложение, свързано с онлайн банкиране и не само. Така, и след това, тук съм изяснила кои са основните технологии, които се използват в FinTech, като те могат да бъдат, или те всъщност са много повече. Аз намерих тази класификация, която е малко по-обща според мен и тя може да бъде доста по-подробна. И четирите основни технологии, които се използват, това са изкуствен интелект, Big Data, блокчейн и ето ги точно тези RPI или Robotic Process Automation. По-нататък в презентацията аз съм определила, защото мисля, че Михайла беше определила много по-подробно точно техстака на всяка една компания, докато аз съм сложила точно тези, определила съм към кои от тези... Точно, по принцип изискването е за това, което ти си направила, което го е направил по-детайлно, няма да му се сърдим, така че няма проблем. Добре. Но очакването е да може да класифицирате по тези съвсем основни базови технологии. Тъй като лично аз не успях да намеря много информация и съм се опитала със своите знания в тази, нали, област, горе-долу технологична област, да успея да ги определя и сега ще видим дали са прави. Добре. Така, опа, секунда, че докато... И всъщност идеята на всички тези технологии, които ние видяхме преди малко, няма да влизам в подробности, всъщност ние говорихме за това Robotic Automation, какво мога да кажа за него, това е идеята на Robotic Process Automation, е да се
използва пак. То в него има и малко изкуствен интелект, или те са свързани. Те са припокриват, да, те не са, да, не могат да бъдат отделни. Artificial mm-hmm. intelligence, big data, да. Въпреки, че ние в момента ги виждаме като отделни, и идеята на всичките тези технологии е, когато те влезнат в financial technology, тяхната идея е да създадат или да стигнат точно до тези крайни продукти, които можем да видим отдолу. Това, даже според мен, аз лично много харесах тази картинка, защото тя ни позволява да видим как от дадени технологични решения, дадени технологии, те като се вплетат в определено финансово-технологично решение, ние можем да стигнем до крайните продукти. Това дали ще са краудфандинг платформи, дали ще са мобилни приложения, RoboAdvisors, които са доста пак явно нашумени, защото хората, нали, искат все повече да улеснят живота си и да използват различни дигитални решения или иновации. Или пък InsurTech и RegTech. Всъщност, нека да изясним какво е RegTech. Това е Regulatory Technologies, или то всъщност са цифрови платформи, или RoboAdvisors, отново ми пише, че не, всъщност Regulatory, само секунда, че май съм. Да, явно не съм си не съм си сложила правилното нещо, но Regulatory Platforms всъщност се използва за това да... RegTech са всички технологични решения, които касаят законодателството, значи, точно при покриването между дадена технологична област, в случая финансите са много регулирана област и законодателство, но RegTech по принцип не е само финансите, вие го имате и в много други области, той има припокриване и с LegalTech, нали, касае законодателството. Да, окей. Okay. Да, всъщност аз сега се усетих, нали, за това нещо, че даже бях в Папинг репорта на Финтех България, бях чела точно за това как едно технологично решение, особено свързано с финансите, когато става въпрос за небанкова институция, нали, един вид ти трябва да минеш точно през тези, трябва да минеш през тези регулации или да си съгласно тях, че да бъде одобрено и да може да бъде използвано като технологично решение. Така. Да. Изпитват ме. Добре. Да, така е, като си в офис постоянно някой те... Добре. Сега. Следващата класификация, която направих, и тя е последна, това е по категории компании финтех. И тук можем да кажем, че всъщност тези са уж основните категории, но те могат да бъдат още, могат да се класифицират повече. Имаме мобилни приложения, отделно на пак InsurTech, Crowdfunding, International Money for Transfers, Consumer Banking, и пак RoboAdvisors, Budgeting Apps, това всъщност е BFM, както е, или Personal Finance Management, Blockchain and Cryptocurrency, Lending, това е кредитирането. Аз всъщност, да, имаме и Crowdfunding, Crowdlending също имаме. Тук от тази категория, от тази класификация, имаме... какво мога да изясня. Лично аз смятам, че, нали, финансовите решения или финансовите технологии могат да бъдат приложими отново или могат да бъдат свързани с различни сфери. Например, това е HR. Ало? Мисля, че добре, вероятно някой. Я продължи. Вероятно някой от другите колеги. Да. Се, да, се получи тази микрофония. Давай.
Не се притеснявам. Добре, финансовите технологии, те могат да бъдат свързани с... Или общо взето, аз тази класификация мисля, че показва точно с кои други индустрии е свързана. Например, тук имаме insurance и healthcare tech. Имаме също финансовата медия и data solutions. Другото, което е marketing tech. С маркетинга. Другото, което е с security technology. В смисъл, технологичните, финансово технологични решения могат да бъдат свързани или по-скоро тук можем да видим различни примери за такива финансови технологични решения или техни бих казала, че връзка с различни други индустрии. Честно казвам, и аз не знам дали успях да кажа много добре нещата, но искам да кажа, че, например, финансовите технологии са свързани, те са в връзка с, да кажем, health tech или healthcare, другото, което е с... Тук всъщност исках да изясня какво е и Business Process Outsourcing, което е така, това, което съм намерила за него, е делегирането на един или повече IT интензивни бизнес процеси на външен доставчик, които могат да, които от своя страна притежават, администрират или управляват определени процеси, но отново мога да кажа, че не го разбирам в дълбочина всичко това, което в момента, така че... Да извършваш процесите, някой да ти възложи външно да му извършваш ти процесите. Да, или да използват, например, тук може да използват даденото технологично решение, което някаква компания е разработила да използват като light label. Тоест, то е брандирано, например, с следи коя си банка, ама ти си разработил цялото решение, ти го поддържаш, всичко е правиш ти, нали? Само брандирането е на банката. Нали, не е тяхно собствено. Mm-hmm. Да. Давай нататък. Ми аз мисля, да, че повече тук няма какво да кажа или по-скоро. Добре. Ако продължа да говоря, ще се опъркам още повече. Добре. Сега да продължим нататък с втората част, където е технологичната, как технологичната област е променила 2020 насам. Така, тук ще говорим първо за Европа, където може да се каже, че информацията, която намерих, беше свързана с трите, така да се каже, най-големи финтех, трите страни, в които се намерят най-големите финтех компании в Европа. Това са Великобритания, Германия и Франция. И инвестициите в тези страни са нараснали през 2021 година, като те са имали спад през 2020 година заради пандемията. Но те са нараснали с 3 пъти повече през 2021 година в сравнение с 2020. И общите инвестиции са нараснали с повече от 15 милиарда долара, а докато през 2020 са били намалели почти наполовина. И това нещо можем да го видим с тази графика, като тя е от януари месец 2022, така се каже, е доста скорошна. И това е Франция, където бих казала, че при нея нарастването от 2020 до 2021 година не е чак толкова осезаемо, но, например, ако погледнем Германия, там наистина можем да видим, че
е нараснал даже повече от или може би два пъти, ако видим тук как е горе-долу до 2 милиарда, а тук е скочило почти до 4. След това, ако продължим, между другото, Великобритания се смята за лидерът в финтех решенията в Европа. При Великобритания, ако погледнем, отново даже има повече от два пъти нарастване от 2020 до 2021 година, но може да се види и спада, който е имало почти наполовина от 2000, нали, при 2020 година, как е повлияла пандемията. Ето, 2019 и 2020 година почти наполовина спада, след което се връща отново. И защо всъщност това се получава? Тъй като хората все повече започват да използват такива финтех решения или най-вече мобилни приложения, с които те могат да правят онлайн разплащания и повечето от тях си стоят вкъщи, другото, което е разходите се увеличават за разходите или по-скоро транзакциите, които минават през такива онлайн приложения за онлайн банкиране и не само. При което, нали, приходите в тази индустрия се увеличават осезаемо. Друго нещо, което може да се види от тая графика, е влиянието на Брекзит. Точно 2020 година реално те влязаха в този процес. И се вижда, защото Великобритания и Лондон е световен, да не кажа световният, нали, но за Европа категорично беше единственият финансов хъб. И в един момент, излизайки от Европейския съюз, това означаваше, че трябва да се намери алтернатива и очевидно алтернативата е в Германия. И затова има такъв огромно нарастване на инвестициите в Германия с спад. И най-вероятно този ръст, който виждаме 2021 година за Великобритания, се дължи на инвестиции от страна на британското правителство и на американски компании в Великобритания, за да могат да задържат лидерската роля на Лондон. И ще видим, интересно е това. Като графика, доста интересно. Добре, Пенч, давай. Добре. Нататък, как всъщност е повлияла пандемията в България? Може да се каже, че през 2020 година оперативните приходи в тази индустрия са достигнали малко повече от 1 милиард лева, което пък е най-високият възможен резултат, който е бил постиган в тази индустрия в България. И всъщност изводът, който ние можем да си направим, е, че тази индустрия е не просто устойчива на такива глобални здравни и икономически кризи, но също така тя има и полза от това, което е някакси смисъл. Реално финтех се има положителен ефект от социалното дистанциране, или тъй като това пък вече провокира, както преди малко казах, все по-голямото използване на дигиталния начин на разплащане и все повече по-голямото използване на дигиталния начин на разплащане и приходите се увеличават в тази индустрия. Също 21% е средният годишен темп на общите разходи, който е достигнат през 2020 година. Или пък, ако погледнем, това е рекорден връх от 1,4 милиарда лева, което пък надвишава, например, тогавашния приход от през 2020 година, 2015 година. И това можем да го видим тук, на тази графика, като това съм го взела пак от годишния мапинг репорт на Финтех България. Ето, това е 5,92 милиона лева са били през 2015-та и през 2020 година можем да видим как
даже малко повече от два пъти, ако аз правилно виждам. Не, по-скоро малко по-малко от два пъти е... Повече от два пъти, извинявам се. Да, и това е средният ръст. Така, продължаваме нататък с оперативни... Всъщност, преди малко видяхме total revenue, или това са тоталния, по-скоро общите приходи. А оперативните приходи или operating revenue, това са приходите, които са без данъци, без различни административни такси и разходи. Това показва, всъщност, оперативните приходи, те имат за цел да покажат какъв е потенциала, например, на дадена компания, в случая на дадена индустрия. И ако погледнем оперативният приход, който има финтех пазара през 2020, е точно 1 милиард и 63 хиляди. Тук отново може да се види, нали, разликата от 2015 до 2020, като имаме едно плато от, ако така мога да го нарека, не знам как е по-правилно, от 2018 до 2019 година, където е почти едно и също. Така. Тук това е композиция на финтех индустрията по това колко компании са били, колко нови стартъпи имаме в дадената индустрия, и можем да видим, че от 2020 до 2021 имаме 18 нови технологични решения, а пък, но те все пак не са минали проекта, която е имало от 2017 до 2018. Можем да видим, че има един спад през 2019 година, но както или по-скоро според мен повишаването отново на технологичните решения е свързано пак с пандемията и това, че все повече се налага да се внедряват технологии и иновации в тази сфера, за да може хората по лесен и дистанциран начин да извършат своите разплащания. Така. И сега ще започнем с дигиталните решения в България и Европа. Първото технологично решение, с което ще се запознаем, това е Klarna, или това е шведска компания, която предлага онлайн финансови услуги за директни разплащания и плащания всъщност след покупка. Това е, смята се, за втората най-ценна компания, или втория най-ценен стартъп след Buy Now Pay. Като според мен тя е в сегмента Payments. Другото, което е, за всяка една компания съм определила към кой тип финтех компания изпада. Според мен тя е Mobile Payments и Consumer Banking. Другото, което... Аз се очакваше да се направи. И благодаря ти, че си го направила. Това се очакваше в заданието, да. Като другото, което е, каква трансформация... Аз малко ще се преповтарям по тази трета точка за това как всъщност различните финтех компании са спомогнали или са трансформирали пазара по време на пандемията, но така да се каже, и тя, като всички останали финтех решения или компании, предлага лесен и гъвкав начин на пазаруване онлайн. Тук съм определила и технологиите, според мен, които се използват в тази от този стартъп, и това са AI, блокчейн и Big Data. Като отново мога да кажа, че може да се направи много по-подробно проучване на самата компания, за да се определи, но проучвайки това, с което се занимава тя, според мен тя използва тези технологии. Продължаваме с една доста, бих казала, известна
компания, поне аз забелязвам, че доста хора в България използват Revolut. Лично и аз също го използвам, въпреки че съм участвал в разработката на приложение, което е подобно на Revolut и има почти същите функционалности като неговите, но мога да кажа, че определено на мен това ми е любимото технологично решение, защото то наистина включва от мен всички, ако не всички технологии. Мога да кажа, че това ми беше най-лесно да определя, като, защото го познавам и от дълбочина, им беше лесно да определя какви технологии използва то. Тук съм писала сегмента, че е Payments, но то според мен участва и в някои други сегменти, тъй като да, явно не съм ги допълнила. Това смята за едно от най-бързите, бързо развиващите се приложения в Европа, тъй като ако погледнем, Revolut спада към Mobile Payments, Customer Banking, Blockchain, Cryptocurrency компаниите. Другото, което е, ако погледнем в трета точка, съм определила какво предлага тя като услуги и предлага peer-to-peer плащания, тези плащания, за които преди малко говорих, отделно нали, банкови сметки в британски лири и евро, дебитни карти, обмен на валута без такси. Точно това е, че без такса ти можеш да направиш плащане към определен човек. Да, естествено, има определени такси, когато стигнеш до определена сума или надвишиш определена сума, но определено това е един много по-различен начин и много по-инновативен начин на разплащания, като тук е интересно, тя мисля, че напоследък стана и банкова или по-скоро, да, точно банкова институция в последствие страна, но другото, което е търговия с акции, обмен на криптовалути и това е според мен едно от най-инновативните технологични решения, които можем да срещнем в финтех. След това продължих с различни технологични решения, които са в Европа, тъй като исках да представя не само от Великобритания или пък Швеция. Въпреки, че честно казвам, най-много технологични решения намерих за Великобритания. Там наистина е изобили от технологични решения. Те наистина са доста иновативни и добри. Така, SatisPay е следващото технологично решение, което съм избрала, като той се смята за най-големия доставчик на мобилни плащания в Италия. И можем да видим всъщност, той се използва от над 1 милион потребители и приложението, всъщност различното нали, на този... Мисля, че на това е технологично решение, че то се използва в над 130 000 магазина. Всъщност, той има малко по сякаш ритейл тех приложение, но това е смисъл мое, така да се каже, мнение от това, което прочетах за дадената компания. Отново тя спада към Mobile Payments, Consumer Banking и... Тя е, да, можем да кажем, че е събрала общо над 10 милиона евро до момента, като също смята да се разраства и навън в други държави. Мисля, че в Германия беше първата и дестинация, така да се каже. Явно тук пак Brexit, може би би избрала Великобритания, не знам, или поне аз смисля. Така. Сега продължаваме с следващото технологично решение, което е с локация Германия. Тук избрах InsurTech, което спада към сегмента AdaTech, към други технологични решения. Той е така, определя се даже като гигант, всъщност гигант, тъй като явно е доста добре развита компания, но в същия момент се пише с малки букви, тъй като те не искат да покажат, че тяхната идея е да създават сложни застрахователни полици или пък един вид да усложняват живота на своите клиенти. Тяхната точно платформа е да улесняват и да направят
всичко, целият процес на онлайн на сплащанията или на правото на застрахователните полици все по-видима и по-ясна за своите клиенти, защото много от клиентите, например, отиват да си правят застрахователна полица и се чудят дали реално застрахователната компания не иска да ги, така да се каже, се опита да ги измами. Така, като различното при тази компания е, че тя спада към Marketplace и e-commerce, също и InsurTech фин компании. Да, аз както казах, те искат да улесняват своите клиенти. Отново съм сложила като технологии всички технологии тук, тъй като разглеждайки малко повече, според мен те за да могат да за да могат да управляват добре застрахователните, да правят добре за да могат да направят добре застрахователните си полици. Сега точно не мога да сетя защо блокчейн се включва като технология, но мисля, че останалите има защо да са тук. Така, нека да продължа нататък. Продължаваме вече с... Включила съм две български решения. Така, PaySafe, те разработват дигитални продукти отново за сплащания и тяхната идея е да извършват парични трансфери, които са в цял свят и те всъщност извършват операции в направления като IT-обслужване или пък инфраструктура, управление на риска, контрол и превенция на измами. Всъщност PaySafe идва точно от това да бъде сигурно самото разплащане. Тук съм определила, че те отново спадат към Consumer Banking, но тук, както преди малко показах нали, слайда с категориите, имаше Security Tech. И тук можем да определим, че те спрядат и към Security Tech. Тъй като нали, и в самото име, и в самата цел на компанията спада сигурността. Това с какво самата компания е улеснила до някъде клиентите си по време на пандемията, това, че тя отново може да извършва директен банков превод, използвайки онлайн банкиране. И последната компания, или по-скоро технологично решение, което съм включила, то е малко по-различно от всички останали. Защо? Защото то включва не само софтуер, но то включва и хардуер, тъй като Datex, мисля, че трябва да се прочете. Това е българско технологично решение. Като те отначало започват с създаването на касови апарати и само за няколко години те са създали няколко 100 000 устройства, другото, което е те имат световен пазар. Не е просто да кажем да само в България или пък в Европа. Те в последствие се, нали, освен че създават касови апарати, те предлагат мобилни разплащателни системи, принтери, баркодчетци и различни други аксесуари. Отново съм писала, че спадат към consumer banking, обаче сега като се замисля, може да се определят и към някои други категории, ако малко по-подобно се получи самата компания. Другото, което е, тук определено мисля, че RPA и Big Data като технологии могат да се включат. Също и AI, тъй като нали, те създават не само софтуер, но и хардуерно устройство, тези касови апарати или посттерминали, мисля, че също
те създават. Те улесняват физическия начин на сплащане или по-скоро оптимизират физическия начин на сплащане във време на пандемия. И мисля, че това беше от мен.